Оставаме на енергийна тема и в коментарното студио на Денят. Енергийният експерт Христо Казанджиев е мой гост тази вечер. Добре дошъл в студиото още веднъж. Добре заварили. Не знам откъде да почнем. 15-20% увеличаване на тока. Имаше коментари и от други експерти, че това увеличаване е неизбежно и по всяка вероятност ще се случи още това лято, от 1 юли или нещо такова. Вие как го виждате? Бих потвърдил вижданията на безпристрастните експерти относно това увеличение. То се очакваше в съответствие с правилата за ценообразуване. Друг е въпросът дали много от елементите в тези сметки ще бъдат одобрени от комисията, но това е обективната реалност. Тя се дължи на факта, че дълго време, да не кажа от близо 2-3 години, цените на електроенергията се потискат чрез задържане на цената на въглищата. Именно поради тази причина Мини Марица Изток са в много критично състояние, чрез урязване на редица разходи и така нататък и така нататък. Така че днес самата госпожа Харитонова каза, че едно потискане на цените сега винаги рефлектира в едно бъдещо залпово увеличаване на цените. Така че много се надявам на разум и от едната и от другата страна, но това е обективната реалност. Добре, ама тия събития, хората бяха на улицата допреди няколко седмици масово в България. Причината беше енергетиката. Сега става ясно, че са публикувани договорите. В тези договори ли е причината разпределянето на парите, които се плащат за енергия от едно домакинство, да не бъде достатъчно добро? Вижте, тези договори съществуват от много години, от 10 години. Това, което мен лично ме озадачаваше в последните месеци, е фактът, че тогава, когато се увеличи цената на електроенергията, а това беше юли миналата година, нямаше абсолютно никакви негативни последствия от това. Хората го приеха съвсем нормално. Едва когато зимния период дойде и започна едно по-високо потребление на ток, хората изведнъж усетиха тези по-високи сметки, но те са свързани с по-високо потребление, несъразмерно с възможностите на отделните семейства. Добре, в едно домакинство, което се отоплява с климатик, да кажем през зимата, този климатик, той работи без да се гаси, един инверторен климатик. Да. Еднакво и през декември, и през януари, и през февруари, да кажем. Грубо. Да, така. Но декемврийските и януарските сметки бяха примерно, аз по себе си съда, бяха много по-високи при същото потребление, при същата консумация, при същите уреди вкъщи. Откъде идва това? Вижте, аз също съм потребител. При мен също имаше двойно увеличаване на сметката, но в крайна сметка се оказа, че първо отчетният период е за 40 дни вместо за 30 дни и първата реакция беше непремерена. Второто, което се оказа, че съм потребил с 80% повече електроенергия за един този период, предходния, отколкото обичайно. Добре, така, да, че, да излезем всъщност от битовото ниво в договорите, които са публикувани на сайта на Министерство на икономиката. Това е огромно количество договори. Не знам кой би имал познанията и времето да ги изчете и да ги проумее. Затова специалистите трябва да ги смелите и да ни кажете какво пише в тях. Вижте, нещо, което ви прави на вас впечатление, министър говори за странни търговски практики. Откровено казано, не мога да разбера какво има в предвид министър за тези странни търговски практики, но те са обичайни в сферата на енергетиката. Изкупуване, регулиране, дългосрочно и така нататък. Всичкото отгоре, това дългосрочно изкупуване на електроенергия е предвидено като възможност в закона за енергетиката още предишния закон, т.е. закона за енергетиката и енергийната ефективност. Така че всичко това нещо е известно, знае се, прилага се. Но увеличението на електроенергията във времето е неминуемо. Големият проблем обаче е, че това увеличение изпреварва доходите на населението. И всъщност хората излезаха на улицата не защото цените са високи или сметките, а за това, че не могат да си ги плащат. А истината е, че от няколко години ръста в икономиката е практически нулев, хората изпитват огромен недостиг, липса на работа. И всъщност това е основната причина. Така че основната причина е липса на реалистична икономическа политика и съответстваща на това и социална политика за посрещане на
нуждите на онази част от населението, която действително е в долния сегмент на доходи. Добре, в момента като е ниска консумацията, не всички казват, че потреблението на електрическа енергия е паднало много и на ниво домакинства, и на ниво фирми и индустриално производство. Това как дестабилизира системата и пречи? В два аспекта пречи и дестабилизира системата. Първо, от гледна точка на регулиране на техническите параметри на услугата електроснабдяване, поради това, че вътре в микса влизат крайно неустойчиво като работа енергийни мощности. Поради тази причина тези, които са базови и устойчиви, трябва да бъдат спрени. Втория аспект е, че освен цената за енергия, има капиталови разходи, които са постоянни. Така че те разходите продължават да си се трупат, независимо от занижената консумация, особено някои разходи. Така че всъщност трябва много сериозни реорганизации и действително революционни промени, за да се стабилизира енергийната система. Какво значи революционни промени? Ами това, което крайно време трябва да се направи, е да се либерализира пазара на енергия. Има ли опасност от режим на тока при положение, че консумацията е ниска? Не бих казал. Това са прекален песимизъм, но винаги съществуват технически проблеми в една сложна система, така че определени места, региони може да има краткотрайно прекъсано режим на тока. Онези спомени от преди 15-20 години едва ли ще се върнат. Слава Богу. Добре, имаме около 2 минути и половина да ви питам за Южен поток. Темата също е част от енергетиката и причината да повдигна този въпрос е изказването на служебния премиер Райков, че България трябва много внимателно да прегледа отново и да направи задълбочен анализ на междуправителственото споразумение с Русия за изграждането на газопровода. От друга страна, в Европейския съюз Еврокомисията също прави такъв анализ и проверява дали това споразумение и инвестиционния план са съвместими с нормите в Европейския съюз. Какво точно се проверява и какъв е проблема там? Позицията на министър-председателя господин Райков е изключително позитивна, бих казал държавнически, защото всички безпристрастни експерти знаят, че проекта Южен поток, по начин по който е структуриран, е изключително в ущърб на България. Тоест, България, грубо казано, няма да види един лев от бъдещото транзитиране на природен газ по този газопровод. Същевременно, в много аспекти нещата не са изяснени. Достъп на трета страна, транзитни такси, графици за пренос, нещо, което е задължително защо да бъде България известно. Защо България няма да види един лев, казвате? Не е ли стандартно да има транзитни такси? Да, тези транзитни такси е нормално да бъдат определени, но те на настоящия етап не са известни. Втория момент, който е, поне това, което на времето беше лансирано, е, че докато не бъдат възстановени разходите за изграждане на този газопровод, на този проект, България няма да получава транзитни такси. Твърде ми е трудно да коментирам нещо, което не ми е известно като споразумение. Аз много се надявам това споразумение да бъде част от публикуваните на сайта на Министерството на икономиката и енергетиката, но дълбоко се съмнявам. Факт е обаче, че проекта и технологичната схема на проекта не е съобразена с изискванията за достъп на трета страна. Има и много преки индикации, че дерогацията, освобождаване от това задължение на този проект няма да бъде предоставено. Но в крайна сметка всичко се развива, всичко се променя. Говорите за предоставяне на достъп на трети страни до тръбата. До Южен поток. Точно така, защото всъщност ангажимента на Русия към България е да транзитира 63 милиарда максимален капацитет по този газопровод. Проблемът е, че цялата технологична схема задоволява само това транзитирано количество. Това е пълния капацитет и се задавам въпроса къде е свободния капацитет, който трябва да се калкулира вътре. Така че Европейската комисия ще установи тези несъответствия между изискванията на третия либерализационен пакет и намеренията на инвеститорите. Това нещо се знае от всички и факта, че до този момент няма
нотификация, то уведомление от инвестиционната компания или от държавен орган до комисията, дали ще предостави такава организация или не, е много показателен относно сериозността на намеренията този проект да бъде реализиран. Така че общото разбиране на всички и в експерти, и политико, и геополитически анализатори, че проектът е подчертано политически и драстично противоречие с икономическата логика. Благодаря ви, тук приключваме. Енергийният експерт Христо Казанджиев за това, че е неизбежно цената на тока да се повиши в съвсем близко бъдеще и за това, че не всичко е съвсем ясно и не всичко е съвсем чисто с проекта около строежа на Южен поток на територията на България.